Това е втори ден от предизвикателството ми да оцелея цели 7 дни само с 10 евро в джоба, а правилата на експеримента са следните. Мога да ям само закупената от мен храна за тези 10 евро. Никакви почерпки. Ресторантите са забранена зона. За всяко нарушено правило ще има наказание и то няма да е никак лесно. Имам само 20-30 минути, трябва да излизам навънка, имам уговорка. И тъй като съм зверски гладна и ако изляза гладна, със сигурност шанса да наруша правилата е много по-голям. И сега ще пробвам да си направя американски палачинки, обаче съм с доста ограничен бюджет, както знаем. И ще пробвам да ги направя с овес, малко тип овесно брашно, т.е. който е смлян. Брашно стандартно, вода, бакпулвер и захар. Не знам дали ще се получи, като вътре ще сложа плодчета, банан и малко праскова и това като цяло ще ми е пълнежа. През първия ден планирах, калкулирах и пресмятах буквално стотинките в джоба си, за да мога да ги разпределя рационално и да не стоя гладна последните 2 дни. Като още през първия ден похарчих над половината бюджет, с което мисията ми беше поставена под огромен риск да се провали. Готова съм с места, честно казано не знам дали ще се получат, не мога да преценя, защото за първи път готвя по такава постна рецепта. И не знам защо сложих бакпулвер, а пък мирише на мая. Догледах опаковката, пише бакпулвер. В смисъл не съм объркала. Първо обърках, скъсах опаковката с маята. Ма после сложих бакпулвера. Като гъсто тесто е все едно. Така почвам да ги пека и реално ще ви покажа всъщност какво се е получило и дали са вкусни. Така, закуската ми е готова, изглежда доста добре в интерес на истината. Остана още доста тесто, може би за 7-8 палачинки. Миришат много вкусно. Не знам защо реално вътре няма практически нищо. Ей, така изглежда една палачинка. Доста лесно се отлепяше, което също ме притесняваше и си мислих, обаче първата е малко... не се получи толкова красива. Да опитаме. Не е гадна, но не е вкусна. Този път със сигурност няма да кажа, че е сполучлива. Ако се намажи с нещо, ще е окей. Дава ми оценка 3 от 10. Повече от 3 не бих и дала. И то май заради визията. Днес не е малко като метка. Но нищо, все пак имам определен бюджет, няма как да го надвиша и ще знам, че тази рецепта не става. ChatGPT. Закуската ми излезе някъде около 20 цента приблизително, което с цените днес е доста добре, имайки предвид, че такава овесна каша сигурно навън ще да ми струва поне 5 евро. Отивам да правя 10 000 крачки, за да мога да се добавя към бюджета цели 50 цента. Но, тъй като и така парите са много малко, тези 50 цента със сигурно ще са ми от полза. В момента имам 290 крачки направени. 290 крачки направени, т.е. трябва да станат 10 290, като се пребера съответно ще ви покажа дали са станали и дали съм си заслужила тези 50 цента към бюджета. И да, наруших първото правило. Мога да ям само закупената от мен храна за тези 10 евро. Направих си кафе. Просто не издържах. Всеки ден обикновено пия кафе и направо за мен това е някаква агония и не знаех, че съм толкова пристрастена към него, мамка му. Добре, хайде да направим така. Едният вариант е днеска 10 000 крачки, като ги мина, да не си получа бонуса 50 цента. Другия вариант е да съм наказана по някакъв по-суров начин, примерно да трябва да мина още 30 000 крачки. И третия вариант е вие да напишете в коментарите какво да направя като наказание за това, че съм си позволила една чаша кафе нерегламентиран от бюджета. Успях да мина 10 000 крачки, но поради факта, че наруших първото правило, няма да получа своя бонус от 50 цента. Ще има болонезе на оцеляващия, така съм ги кръстила заедно с ChatGPT. И тъй като на гости ми е една приятелка, реши тя да хапне, така че ще проверим дали мога дори да нахраня някой. Сега, аз си мисля, че от спагетите някъде 60 грама ще са недостатъчни за порция, поне надявам се да не остана гладна. Ще измерим 120, т.е. с идеята да хапне и тя. И въпреки огромния ми оптимизъм, който имах в началото, всичко се промени, когато осъзнах с колко малко пари разполагам. Искам да вметна нещо много важно. Аз съм 50 кг и съм 160 см. Тоест, ако говорим за такова оцеляване за един едър мъж, със сигурност не с 10, не с 20, с 30 евро няма да се случи тая работа за 7 дни. И сега реално съм нарязала зелето, лука,
Домата трябва да го бланширам, за да мога да го обеля максимално малко да махна от него реално, тъй като кожата няма да е вкусно. Идеята да направя някакъв сос все едно. И макароните съм ги изтеглила. Всеки човек на света може да се окаже в ситуацията да няма пари и да се чуди как да върже двата края. В такива моменти психиката ни буквално се срива и трябва да сме много изобретателни, за да успеем да се справим и да изплуваме някак от тази финансова яма, в която сме попаднали. Имайки предвид и актуалните събития в страната ни последните няколко месеца, може би доста от нас са принудени да оцеляват буквално от месец за месец, защото за съжаление всички обедняхме. Ако имате идеи за други готини предизвикателства, които не са противозаконни, разбира се, можете да ги напишете в коментарите. И това се получи в крайна сметка, не мога да видя повече, че ще падне. В момента съм си сипала, между другото, порциите са реално 2. Сипала съм си по-малко, просто защото иначе ще стива много бавно. Сега ще видим как се е получило, само че много пари. Не е лошо, обаче зелето май малко е жилаво. Като чилима това реално не зависи от мен или от готвенето. Но не е лошо в никакъв случай, но вчера ориза примерно беше по-вкусен. И ако честно за сега, доста добре се справям. Мислех се, че бъде по-зле и по-сложно, ама не. Лично според мен едно от най-сложните неща е планирането и правилното разпределение на бюджета, защото буквално нямам право на грешка. Сега ще ви покажа реално какво ми е останало след първите 2 дни, като имам всъщност и още вечеря за днеска. А именно малко зеле, около може би 180 грама. 2 трети банан. Малко боб, реално за една порция ще ми е абсолютно достатъчен, това е 100 грама. Картофи, които още не съм ползвала. Една ябълка, една нектаринка имам. Едно цвекло мъничко, което още се чудя за кое да го похарча, за какво да е. Имам още един лук, първия лук вече го изразходих. И имам също така от зеленчуци няколко морковчета, които добре, че видях, трябваше да ги извадя, че направо са хванали влага и ще стане беля. Имам малко макарони, като днеска дори почерпих приятелката ми с... Значи, между другото, правих макарони болонезе. Обаче не знам защо в главата ми бяха сърми, мързеливи сърми. И без да искам сложих и зеле. И чак като дегустирах, викам, нещо тук ми е различно, не може да схвана. И после приятелката ми вика, тук що има зеле? И аз чак тогава се усетих, че аз вътре съм навряла зеле. Но между другото беше вкусно. Особено когато вече го опитах яденето, бих му дала оценка 7 от 10. Мисля, наистина беше много вкусно. Ориза вчера беше по-вкусен, но и това беше наистина много вкусно за тези пари. И между другото изчислих 2 порции. Разбирайте, макароните с малко зеле, с кайма, която се усещаше вътре в яденето, не беше някъде там миниатюрно количество, струваше 50 цента. Да, със сигурност това не е най-здравословното яден, но беше вкусно. Имам още макарони, около 2 трети от пакета, реално ми е останал. Имам още ориз, супер много ориз. Имам още кайма и 2 трети, т.е. около 400 грама кайма някъде имам, като днеска ще хапна 2 кюфтета за вечера и ще си направя малко картофки. Като цяло готвенето не ми е силната страна, за съжаление, и това още повече усложнява нещата, защото разчитам само на личния ми готвач ChatGPT. А най-тъпото е, че хладилникът и шкафовете са пълни, а аз не мога да бутна абсолютно нищо от това и съм принудена да ям само това, с което разполагам, т.е. което съм закупила с 10 евро. Това ще ми е вечерята, като съм в дилема дали да не взема една питка и да си направя нещо подобие на хамбургер. Т.е. картофките, вътре ала плескавицата да го наречем, и малко зелева салата с примерно доматче. Мисля, че ще стане вкусно. И на мен, честно казано, порцията със сигурност ще ми стигне. Вечерята е готова. Картофки с кюфте, като в него маля станало супер твърдо. Да, добавих овес и малко ги изпуснах, ако честно нещата, защото картофите станаха малко на въгленче, но ще седи каквото има. На вкус картофите не са лоши, просто се усеща, че малко съм ги изпуснала. Но салата е стандартна зелева. Този път съм се оляла, пък салата има повече от сито. Така. Кюфтето малко е твърдо, ама. Кюфтето между другото е много хубаво. От всичко най-ми харесва то. Реално, ако не знам, че вътре има овес, няма и да разбера. И ако не го бях изпуснала, сигурно ще да бъде много по-хубаво, може да се направи дори за бургерката. Реално, тая порция пак е някъде
Някъде тук ще ви спиша всъщност, направо ще калкулирам точно колко цента. Предните две порции бяха 50 цента, тая не мога да преценя дали по-евтина или по-скъпа, ако честно. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за канала, а с вас ще се видим в следващия епизод от поредицата.